Нови работни места, увеличение на заплатите и ръст в производството. Това планират част от фирмите у нас до година, показва проучване на Българската стопанска камара. 30 на 100 от бизнеса заявява, че ще увеличава броя на служителите си през 2022. По-малка част ще съкращава персонала, а най-много компании очакват да не предприемат промени в броя на работещите за тях. И още. Фирмите очакват доходите да растат, това отчитат близо половината от компаниите. Само 9 на 100 смятат, че ще им се наложи да намаляват заплати, а една четвърт няма да променят парите на служителите си. Ето какви са мотивите за промените в заплатите. Предвиждат увеличение на възнагражденията на персонала. Един път като компенсация за нарастващата инфлация, веднъж като отговор на повишението на минималната работна заплата, трети път като оптимизъм за растеж българския предприемач. Това, че непрекъснато се появява в средства за масова информация като един лош чорбаджия, изедник и робовладелец, всъщност българският предприемач инвестира освен в технологии, освен в нови пазари, в нови продукти, най-много инвестира в човешкия капитал.